Дреси. Аз съм Chef of the Best. Да. Това е Chef of the Best. Ще ви хареса. Ако имате лоши коментари, повече напишете, не хейтвайте клипа и така, защото някакво шитня става, разбирате ли, но и няма никакъв смисъл да хейтвате. Тъй като няма ви обърнем внимание, ние сме мължита и да. Днеска почваме да снимаме клипове и се ориентираме към... Да, някаква простотия там да правим. И почваме да наливаме боса. Бате, да, това е добра идея. Да, ти ще го трепиш без мене. Хейтър! Айде, умри пак. Гледай какъв е хейтър, гледай. Значи, за повече връзка, значи, във Фейсбук Коцака Чиганев или Стефан Шопов. Мога така да добавите в приятели. Защото ние сме да без, съжалявам, си правим тук малко реклама, бе, ама няма какво да правим сега. Айде ходим да бахтем някакви педераси, спирай клипа. Да. Значи в другия клип, изключавам ако не го спирай, в другия клип ще разкажа един вид за цигани, айде спирай го сега.